Здравейте! Ето е част 2, както обещах, на другия ден. Почваме точно от където бяхме. Трети ден. Тук има един заек. Няма хора там. Първото дете, както виждате, е спасено. В миналия епизод го спасихме. Нафармихме много храна. Кожа за трейдера. И сега ще направим рафтове. С цялото ни скрап. Ще направим нещо отстрани ми списва това май от новия апдейт. Не ги слагам много добре, не мога да ги слагам добре. Знам, не ме съдете. Та вечер май ще ни нападат. Да. Игра от джойстик и ми е трудно да ги слагам. Какво стана? Що ме удари толкова демидж? Не знам. Изведнъж ме удари. Така. Пак отиваме. Чакайте, половим малко риба. Добре. Нормално. Това беше нещо бързо. Още едно нормално. Още едно. Още едно нормално. Стига толкова. Тази четка ще пробвам до вечера, след като махнем атакуването, да видим за какво е. Така чест. В енерджи. Фермата беше на там. Още съм с такава брадва. То вълк. Той ме добре ставим. Някаква музика се чува. Ще умра. Имам копия. Добре, убих ги.
Още едно скрап ми трябваше, за да направя нощния рафт. Горе-долу ги послагам по-хубаво. Та вече ще пробваме четката. Какво е? Така им черно. Какво може да правим с нея? Трейдера ли? Трейдер. Какво сте кожата? Най-накрая. Мисля да нацепя малко дърва. Тук има ферма. Но има въглища, добре има. Там има детска площадка. Още и револвер. Добре, не е само детска площадка. Още не така чанта. Ето го това. Аз му викам майншафт. Нека се прибираме. Там видях патрони за райфъл. Този ми иска вече трейдера кожа от Алфа Вълк. Пуснах и дървата в огън и нещо. Типово малко зайци. Къде ми е рибата? Така. Нямаше ме за малко и беше на пауза, ако се чуете. Що? Има прекъсване. Не знам на коя нощ сме. 9. На следващия ден ще ни атакуват. Да, май. На 10-ти ден. Какви материали имам аз? Това ли часовник? Да. Така. Ще цепим дърва сега. Нещо им в раницата. Сега ще ви кажа един план. Няма право ограда от такива от саплинги, спокойно. Това вече е изживяло. То
О, съм имал храна. А, да, аз фармех храна. Така. Саплинги още има ли? Не. В зимния байом, като играх наскоро, намерих някакво игуло, в което имаш някаква ледена брада, която беше като Голден брадата, като е тази. Ама беше по-силна някакси. Замразяваше ги. Там виждаме на нещо, което ми трябва. Това ето. Ще идем до там. До там ще идем. Май не съм бил тук. Така. Нещо ми бъгна. Нещо ми бъгна. Не. Що не мога го бия? Нещо ми бъгна. Хора, умрях от бъг. Еми, до тук ще е епизода. Както виждате, умрях от бъгване. От бъг на играта. То много бъгва. То буквално имаше много преди май 1 час апдейт или нещо такова и е нормално да бъгне. Еми, до тук беше този клип. До следващия.